Помните ли, Мирк? Четил ли си си там? Ми, гони сме вие. Абе, Пежото върви ли? Е, нали е Пежо? Аз съм тренирал ръце от сума време. Ти като цяло не си тренирал от сума време. Че тебе не е много споменат, между другото. Да. Казват като Венци, само че малко по-здрав. Той е непостижимо това, натурално. О, покажа на аудиторията нещо. Това с вас е Никол 2017. Да. 6 човека, средно тегло 90 кила. Под 80 се. Венци, трудно да го изпуснеш, той е. Да, да. Седно между Жоро и Виктор. Той има най-ново пространство около него. Да, да. Скрива Александър Невски, момчето, тук. Искате ли да аз да седна там и ти да дойдете да тук? Не стой там за украса, защото хубаво е да има цвят. Добре се вижда, че все пак има поне една жена. Аз иска Кристина да я докарам тук да има нещо за цвят, ама тя работиш. Днес ще снимем с всичките тук. Това ще е една никаква тренировка, всичките го знаем. Но въпреки това ще пием тетролин, да мога да направим мазна реклама, да пълним джоба на Никола. Евентуално. Само неговия без настан. След 4 години все още фирмата ни дължи пари, не сме взели и шо. Айде са, айде. Да. Се, да, знам тук. Всеки да си вземе сламка, защото не искам да ги барам аз. Сигурно се. Знам, бре. А, ти имаш сламка. Знаеш и че. Ти ще донесе и да имаме избор от тетролин. Да. Това са ми първите опаковки да ми пратите, човек. Сега так му идва с ягода. Само че го направих много по-сладък и е мега як. То в по-новите има повече боровинки вътре. То е лиофилизирана, така шоково замразена. Аз искам боровинка, така че сипвам боровинка. Всеки да си сипа какъвто иска. Има ли някой без сламка? Аз искам боровинка. Сламката се плаща по-добре и използвай. Еми ще взема две тогава. На негова сметка са, не знаеш? Нали знаеш ние какво пием с стан? Сложи, сложи, с връхче. Като някой му отиде пратката скъсана, разпърчатосана, дефектна, бракува, нещо такова. Каквото има? Остатка, разбираш и трета ръка производство. Мене Виктор ме черпи цитролин с кушна цереша, много е добър. На Миша дедо и прави стабилен. А това от отлежали ли е? Знаеш как на помфа? Карва вените чух. Жена му иска го гони от тех. Много досаден станал вече, заради цитролина. Виж, че ме е изгонила, тук съм. Добре, сега кой ще е физкултурника на групата? Ти си старшия, така че... А кой е най-младия? Ти си най-младия и най-големия. Да. Кой месец си? Ти 99-та ли си? Да. Аз съм април. Аз съм декември. А, как си 99-та с повихранят вас? Ние с Сашо се познаваме от детската градина. Нали, Сашо? Да. В една група бяхме, бе, брат. Ами добре, аз днес към фул боди. Чики-рики на Никола тренировка. Той ги в каратия. Аз имам клек, лежанка, флайс, бицепс, трицепс, трицепс, прасец. Аз имам дърпащи. И после правиш шпагати обаче. Мога се пробвам там. Миши, добре. 20 минути тренировката не е... 20 минути за шпагат съм. Вработване, да. Значи дърпащи викаш ще тренирам. Да. Добре. И аз така чух. Добре, аз и Никола си правим клек. Ама ти ще правиш и лежанка, нали? Да. Аз съм дърпащи. И аз съм дърпащи, аз съм отбор дърпащи. Ти сега си доста дефицит, така че искам да видя дали ще бутна повече от теб. Не. Вземи да бутнеш повече. Вземи да бутнеш повече под масата тук нещо. Не, да. Айде, ние сме отбор лежанка, аз ще правя лежанка. Не ми е лежанка, но ще правя. Айде към лежанка. Също аз имам клек първо. Ние дърпащи имаме без тяга днес. Да, да. Е, тая ми е любимата тренировка. Аре, хом тренираме. Дай, вие нямате търпение. Аз съм на двойна доза цитролин, днес съм заредил сутринта, да не съм тотално спихнал. Ако искате и вие да се нагърмите с цитролин като Никола, ще остана на сайта на Proof отдолу в описанието. Код Георги 10 за 10% отстъпка от вашата поръчка. Като също така, нали, може да си добавите и разни други неща, освен цитролина. Протеинче за след тренировка да възстановите. Витамин D3, ако не излизате много често на слънце. Има също така магнезий, цинк, куркумай, джинджифил. Така че отидете, разгледайте, купете си нещо и естествено използвайте код Георги 10 задължително. Чеса, вие с клекове ще почнете? Не, с клекове ще почнем. Не с лежанка. И ти ще с нас, не? Ами, на лежанката определено. С клек не! Не, аз мога да си правя клек с вас, ме много стреля да разтоварваме тежестите. Добре. Що е проще? А те другите, реално, къде отидах? А Митко ще ходи по другите, ние... Добре. Има готини авенджери и има и Science Based авенджери. То направо да изкараме два влога, а? Другия няма да участвам въобще, ама пак ще бъде качен на моя канал. Ма ако искате ба нещо притегни, измислиме за дърбаш. Дай. Царите се бият стано с другите с някой друг. Те нали са така в ендгейм на етапи. Венци, само гледай, се учи в момента. Ей, си бая разтегнат, бе? Да, аз мога шпагати, затова ти искам. Е. Дикам шпагати 20 минути, какво му имам? Не. Ти го можеш, аз не го мога, аз го учите първо. Това си ги... Се напомпаме и ще ги набиеме после. Да. Се опитаме поне. Еми ай, казвайте какво ще правим, аз съм готов. Днес съм готов да се напомпа, даже направо. С
се събличам още от самото начало. А сега съм запурали фил малко, само да кажа. Са, хардкор ли ще тренираме или Иво ще ни монтира в постпродукцията хардкор? За пред камерата, много хардкор днес тренировка ще направим, да. И тип, аз съм с Forever хардкор тениска. Айде на пуловера, къде е? Момчето, то вие ми донесахте работната тежест направо. Айде, днеска твой ден. Колко ти е лановет макс е на клек? 100 кила. За едно? Да. Виждам го, защото на него торса ма мега дълъг човек. Примерно тягата ми е 170 за едно, ама... Като клякам много додолу и сега че е тука ме боли. Хип флексорите. А вие с някакви специални обувки сте? Да, бе, штангети, виж как имаме като токчета. Колко струват тия? 250 някъде. Е, много бе. И ги ползваш само за трениране? Не мога ходиш с него, днеска нали, съм по изключение, ама това правиш клека и го махаш, за нещо да ти да. И също така може да го носи сигурно 10 години, а не унищожимо просто. Не, също за бега клека също е по-удобно, всичките е такива бутащи за квадрици са много по... Специално за такъв дето имам ниска мобилност на глезена. Чай да видим са, малко да загрееме. Абе не е лоша машината, ама... Ще те вода да пробваш на едно место. Гей, вече е потен бацец. Остави си вече отпечатък на машината, братле. Имаше пот малко под задника, сеща се, ама то е нормално. Да. Това е защитен механизъм с толкова кочува тук. Отблъска хищниците. Да не ти е изпота. Твоите сокчета да са по облегалката, а? Ти си зад мене. Маймунки. Колко кила стана, Виктор? 92 съм. Сега съм в дефицит. Вече имаш вид на културист. Е, да, да. Оф, благодаря. Гю. И нали загряваме? Сужил Макса и нали загряваме? Колко се решаваме времето? 2-3 да направим. И после да отидем тъкмо там ще видим другата част от... Другите Авенджери. Авенджерите. Те ще клякат, ние ще се набираме. Какво заради сега? Преди тренировка. Яда ли нещо? Ти си още на дефицит, нали? Да, аз съм доста голям дефицит. Ти колко калории си в момента? Аз свалям на 2700. Аз в момента съм на 2200 в тренировъчен и на 1500 в почивен и правя 15 000 крачки на ден. Аз свалям на към 3000. Просто сега трябва да чистя много бързо. Аз ще направя една серия с 60. Добре, 60 ще прави венци. Той ти човек, кога тренираш, бе? 10 години. 10 години вече. Да. Да, защото си на моята възраст па имаме бая разлика. На 12 съм почнал, т.е. Его мръсник. Ай, бро, ходиш ли на солариум ти? Да. Значи не си цигай. Ма не, кефи ме неговия темп, по принцип. И аз ако мога да имам такъв темп. Аз съм ходил 5 пъти на солариум. И лесно потъмняваш? Да. Значи има циганска жилка. Или може би съм предозирал смело там на две. Слагаш ли такова? Слагал ли? Преди съм слагал, да. Аз служих, братле, два пъти и ми изезнаха бенки. Ето да. Една ми изезна. Той не ме ми излезна. Братле, аз отключих някаква слънчева алергия сега. Да. Откак съм в Англия, не ме пече толкова често слънцето, да. Като ме хване слънцето и почвам, сеща се на път, че си става. Да. Много тъпло, а преди бях спасител, сеща се, нема го това. Е още една причина да се преместите. Верно е това. Си дойде тук. Туде в колата, докато бяхме, Миша сподели, че Вики е човека, за който те не се местят в България. Идете на канала на Вики, под неговите видеа и напишете отдолу в коментари, че трябва да се премести в България. И ако не се премести, му пожелайте никога повече да не му продадат истински зоб. Как? Да е обречен на фалшив зоб до края на живота му, ако не се премести. Как се оправдава, че говориш чуждици, ако се премести? Сега, нали, там е англичанин, по-английско му. Айде, прес. Ух! Много се разсмях. Не мога само да прави смях. Той се смея, ама се притеснил сега. Като чу фалшив зъб до края на живота му и... Изчервих ли се? Да. Бачка значи ситролина. Не, аз знаеш как се напомпах вече. Мога да не тренирам повече. Аз знам как мога да се напомпаш повече. Сега на друг. Опа, без да искам. Аз ще пазя на дрол за другия месец, човек. За лятото ли? Да, само аз взима на дролата. Даже те използват, предпочитат супер дрол. Защото на дрова по-бавно киква, сети ли се? Не, супер дрол е скандален човек и той. Играма в супер дрол, направо те правят супер герой. Да. Така е, да. Чецо. Ето го. Обаче няма и ти не си натурален. Тя сигурно съм казал, че... Да, бе, да, ама... Не. Как се водеше това? Едното е лайфтайм нати, другото е... Аз съм фейсбук нати. Фейсбук, защото съм на 37 сам тази година и Фейсбук е за по-възрастните хора мрежата. Мирка Нати. Помните ли Мирка? Мирка е как? Това беше класика за... Четил ли си си там? Ми, бъде сме вие. Или много често с някой мъж до тебе, за който се представя 14 годишна момиче с ЕС. Човек, ние ходихме на компютър и си пишехме с ЕС. Три серии тук, а? Последна цикли. Да се не умориш. Да, аз се поизморих вече. Ако искате качествена ракия, Виктор Тасков.
Верно, код, черешова. Код в описанието Георги 10. Да, Георги 10 код за ракия. Верно, брат, този код на всеки трябва да го пусне. Ако мога да завзема всяка една индустрия, би го направил, ама не става. Георги фитнес маняка, не Георги човека с ракията, не Георги човека с колата и така нататък също. Иначе аз имах идеята да направя FB и да е всичко сес. Ако решиш да строиш автомобили, мога да консултирам. Още бая вълчета трябва да снимаме да стигнем до тази точка. Та бързо прекъсване от този супер интересен фитнес влог, да направя мазна реклама на нашия спонсор, който съм си аз, и да бъдем по-точни моята апликация FFB, чрез която вие мога да влезнете във форма за лятото. Все още не е късно, имате малко време. По начинът, по който работи самата апликация, че си въвеждате данните, т.е. тегло, ръст, ежедневие и така нататък, и то ви създава персонализиран хранителен режим и програма. Също така има и видеобиблиотека, в която може да видите как се изпълняват самите упражнения. Има раздолословни рецепти вътре. Също така може да следите прогреса, да скачвате снимки, да си пишете теглото там. Наистина апликацията е топа, може да прочетете позитивните отзиви на хората в Google Play Store и в iOS Store. Та за тези, които имате Android, сваляте си апликацията от Play Store и директно може да започнете да ползвате, тъй като си вземете абонамент естествено, а за хората, които имат iPhone, трябва да се регистрирате през уебсайта и след като си вземете абонамент, ще ви скочи прозорче да си я свалите и след като си въведете данните, може да започнете да я ползвате и да влизате в по-добра форма. Вие, а как викате в Англия на в кюшето? Кюшето? Да. Чай не може да стане. Корнер? Корнер, корнер. Да, бе, да, корнер. Що? Не, зачудих се. Е, сега очаквам някоя бабка, брат. Той е бабката ми, ама ти не стопли. Нима, не мога стоплим. Ти си с по-високо IQ. Аз съм бодибилдър. Не инженер. Цецо инженер, между другото. Нищо, че не му личи. Как не ми личи, бе? Бех с очила преди време. Айде ходим при другите. Айде. Къде сте, бе, джуджета? Кросовър епизод. Обаче Вен си единственият сериозно трениращ тук. Вие тук колания, екипировка, той е дошил без нищо и... Ти не знам, сигурно не забелязвам, а правя дроп серия. А, да. Е, точно 140 на 60. Не, 130 бяха, после на 60. Ага. А на вара го е цъкнал? Да. Явно да. Има там един негов авер, още по-висок. Да, по 25, 26. И аз му викам Семи Шилдс и той вика, аз брат съм играл спаринг с него на времето. Каза, че си доста деликатен на спаринг. Къв чак-чак, оп и чупиш каката. Аре-аре, и той е мръсник. Тя ми е май, тримата са много високи. И тримата съм е баскетболист. Значи по 2 метра ли си, в нашата компания си нисък. И аз за това съм нисък. А и ти си баскетболист, не? Не, ама той. Аз съм тъп фитнесджия. Той е Ицо човек. Те ни дълги крака, ти не мога минеш гарда, разбираш. Той косата му е поред 10 санта и тя печели. Ако искаш, може да пробваш малко коляното да го позволиш да влезе навътре. Тук е science-based частта и дойдохте вие. Давай, Лейн Нортън. Венци ви обясни и вие сега практикувате. Венци ви водеше лекция. Да. Ако не мога да се изправя един миньорски поздрав и готово. Миньорски поздрав, бе. Давай. Добре, ние къде се позиционираме? За набирания. Полицип мой да не тренираме аз. Е, не. Аз заре, Виктор, че се готвя стезание. Е, тук при момичетата. Миша, това да не го види. Ако обич. Аз съм чувал, че тук е най-хубавия участък на залата. Ники, само ти липсваш. Мисля да кръста това видео българската фитнес индустрия. Как така ще го кръста по такъв начин без теб? И мен да ме няма. Да, и теб да те няма, да. Еми, ето. Поне за тъмнел ще се съблечеш ли да се снимаме? Радвам се, че ме намирате на правилното място. Да. После за тъмнел да се снимаме само. Не съм в форма с космично. Ти се обезкосмил. Да, ще обръснем в туалетното. Че човек сме. Да, бе, имаме. Да го обръснем Ники за тъмнел. Бръснете го, аз оставам с косми. Ники, в момента тренда при другите, нали, те после падат с мъже с косми, нали? Предпочитат май по-косматите. Аз не, че имам опита да ме добавят разни момчета, така че се така по-добре. Така като гледам и ти добре се доближаваш. Тези си ще набираме. Не, бе, бягай от тук. Абаре, бе. Мързел. Вземи един диск, айде и да правим. Да, бе, ще взема. Ти вържем едно момиче на кръста да видим. Жена ме чака, как го мързи. Това е десятка, бе, брат. Дай една 20-ка по-добре. Жена ми каза, че съм много добър да делегирам задачи. Вземи пак така, Викторе. Да, бе, сега взимам. Момчетата там клякат. Може да ходим и ги пазим, ако искате. Аз за тяга мога да пази. Те си имат венцарата, той ще ги пази. Да помогна и аз се едно дигам за рамен напред. Още ми сваливаш. Ние сме като от формулата пит-стоп. Абе, Никола, ти от всички бизнеси, нали, къде си стартирал? Кой ти е така най-на сърце? Той, дето най-много искаш да развиеш? Дали с добавките? Не, фитнес със сигурност. Да, защото там е голям екип, който смятам, че служава повече. Искам да имат хубава професия и достоен доход. Тът аз така като един прост фитнес джия, би ми било мечта, нали, да си направя своя марка добавки. И нали, мислих, че е тако, и на тебе ти е най-на сърце. Ще слагате ли кила? Не. Те ще слагат, аз не имам това.
Ако ще тях сте знае. Тренираме научно обосновано далеко от отказа, обаче... да може по-често да тренираме. Обаче Сашката е голям комплекс, в смисъл, винаги иска да се покаже, че мога да дигне най-много. Какво да ме натягаш? Никола клякна с повече от мен, какъв комплекс аз съм. И да реши да дойдеш тук и да ни застенчиш да се почиш по-добре за себе си. Кога съм ги правил тия номера? Това е потната форма на Георги Шишков, като е много изморен, не говори. Ти мачи попадна в грешната група, Венци. Вие какво правите? Набиран ки. Аз не съм ял и се уморих. Да. Две серии клепове. Ела, тренираш при нас, бе. Штангети имаш ли? Не. На коленки имаш ли? Ми не, ама мога да взема тия на Никола. Кола не имаш ли? Нямам кола. Това при чичаците, вижте си най-малко. Добре, отивам. Ама те ще правят лежанка сега, аз това чакам. Аз отидех такъв да карам Венци да дойде при нас, да го кара по-така леко. И докато го навивам да идва при нас и дойде Бацецо и той пристана го кара да идва при нас. Ела да тренираш. Взеха и най-ценния кадър, MVP-то. Вие не искате ли да дойдете при нас? Там правим гръб. Аз си правя моят програма. Викнеме за лежанката обаче. Викнеме за лежанката. Да, бе, ще викна. Добре. Ще нали ще състезаваме. Тук обаче не двамата клякат с 160-170 кг, Венци такъв. С 70 кг. Ими аз му казах да дойде при нас, ама... Тук като снимахме с Ради човек и той тренираше с нейните тежести. Да, аз гледах видеото. Беше доста забавно. Как съм се смял там. Ето го. Ела при нас, човек. Мани ги уния там. Да, здравейте. Аз ти казвам, ако си беше за штангети, ти щеше като тях, ама... Не мога да клякам с толкова без штангети и така. Да си контуза. Аз не за друго, да просто искам да се напомпам, че там нищо не направих. Не бе, това е долния хват. Той се напомпва най-много, да. По-лесния, Венци, по-лесния хват. Те са ми еднакво лесни, защото бицепса ми е слаб. Подърпвам с гърба. Гледам хората без причина, като психиатър. Това е като си насухо от един месец. Не ми се е случвало, не знам. Ти можеш сега да направиш везнава, ти си Star Wars джедите. Пробвам аз малко да почна. Айде. Кой ся? Сега правим везна в паузата и после почна на сериала бира. Аха. Показно. А ти в пацав, ти ще искаш да се покажеш ли? Да, иска да ми покаже после. Е, добре, то е по-добър, да. Дръж. Колко кила каза, че си 90? Гордо. Да. Ако сравнах тех двамата, защото ти не си на зоб. Да, не. Виж ще кажа, защото не съм във форма, ама добре го извъртя. Да, мисля така... Фидър. Да не те обидър, забираш. Да, бе, смело. Дай да видим кой ще направи повече набирания, като си толкова отворена. Или кой ще заключи. На клип няма как правиш повече набирания от мен. Да, така. На клип. Сега да не се обидиш, да дойдеш и ти за сравнение, нали? Стар човек. Женен човек. Това се казва мастър за визия. Не знам как те определя и... Да, женен човек и двама зубачи. Този зубач има по-широки рамена. Все едно ти си зубил повече от него, разбираш? Еба. Еми, то... Не е така, са, не се брай. Чай сега аз да направя наредбата. Я ела ти тука. Не е важен килограма, важен е милиграма. Еми, приятел каза, че ти си стабилизирал физиката с суплементи. Не, долни лъжи. Долни лъжи. Ела в групата на натуралните тогава. Венци е TikTok нати, аз съм Facebook нати. Добре, TikTok нати. Ще правиш и везна. Аз като професионалист, нали, ще сваля обувки. Свали гащите, че тежат панталоните, брат. Верно, направи го по боксърки. Такива обувки. Направи го по боксърки. Не. А я стабличи по боксърки за морална подкрепа. Я стаблича, докато ти го правиш. Виж какви боксърки съм. Е, много хубави боксърки. Да. Така, иска само да покажа на аудиторията нещо. Така, това с вас и Никола 2017. Веро ли бе? А в Уез има? Години по-късно блъскаме заедно. Keep it up. И ти си дръпнал повече от нас двамата. И си спомням как отидох при него, такъв се притеснявам да го заговоря, Никола. И той ми видя, че съм яко кринджа. И такъв се въртал около него примерно 20 пъти. Накрая отидох и го заговорих, че беше... Той си с кефи, реално. Е, много ясно. Така че не се притесняйте да заговаряте известни личности, повече случаи най-много да ви подминат. Това е. Но пак е малко вероятно. Също и безизвестни личности като мен също става. Да. Може хора вкарам първо набиране с тях. Ай ще обличем. Ма после на позинга. Добре, ай. Дай, Венци, смело момче. Сега си като стъпи да изпъни. Дигни го този гъс. Не ще да се дигна. Аз това по смърт не мога да направя. Изпусна, аз го правих. Си. Аз по-скоро ще направя един супер сет. Дай му. Супер се! То много яко така снимаш с много хора, човек. Те ти правят контента, парите влизат в твой джоб. То ти не тренираш, ама... Аз правя бизнес. Да, и аз съм на работа. Реално аз съм вашия сводник и вие сте моите... Антилопи. Да. Газели. Да. Без дори да го осъзнават. И аз така правя. Правя пари на ваш гръб в момента. Сводника, ще правим ли следващото празни? Да. Дайте тук при момчетата. Нещо да погребеме ли, какво?
Хайде един барбел рол. Макдоналдс ли каза? Иска да грабям штанга. Барбел рол нещо. Е тук при Никола е Бразилия. Аз ще ти превеждам, че той момчето живее в Англия и... Той живя в Англия повече от мен. Не колко години беше там, бро? 3 години. Не е повече от теб. Гошката и той е испанска муха. Е, там имаше една хубава машина. С... Ще направим по себе. Да, едно свободна тежест. Тук при мацките. Тук Ивка, като кажа мацки, слагай в цензура, че Миша, ако го гледа. Какво ще гребем ли? Не бе, барбел рол ще правим. Също. Дай мухльо. Или пенделум рол. Аз го предпочитам пред барбел рола. Ааа, пендли рол. Да, пендли. Аз пенделум ли казах, да. Абе, Пежото върви ли? Е, нали е Пежо? Мисля, ще те повоза, аз съм стоил. Може, може. Абе ми такова, нали всички знаеме каква кола кара Стан. Да. Ти какво караш? Audi A3. Коя година? 2014 май. Бива нещо като коне. RS ли е или... Не. Нормално. 104 мисля, че е. 104. Аз не карам, така че мен за какво ми е. Обаче виж, колко изглежда изморен, вече е леко са поти това онова. Аз съм студент, съм ръцете съм и студент. Аз много харесвам типа тренировки, дето те правят. Ме искам да отида 4 пъти на джуджицу тази седмица и 4 тренировки в фитнеса и това не ми влиза в чакрите толкова да... Еми цяло тяло е сега 170-180 кила за клека. Не е лошо, супер е, ама искам да мога прави други неща. А колко знам, че се готви за фотосесия и затова дава хард. Сашо е роден киборг, така че той не се брои. Аз се готвя за джулая. Колко кила са? 99. Еба ти седиш толкова от 2 месеца. Ми после се облече и ще видиш как изглежда сега. Това от Т3-то ли? Това от... На дефицита му 6 дни минах от горе-долу някаква преса до баш преса за 6 дни. Абсолютно без да преувеличавам. Тя Кристина така ме вижда стоите и така ме мрази, че толкова бързо случва всичко. Какъв ти беше бейслайна като почна на тренерите? Спи в залата, спи тежест и почна. Сигурно не си клякал само лоста и не си бенчвал само лоста. Затисках се с лоста на лежанка. Върно. И с 40 кг правих 1-2 повторена клек и ме болеше кръст след това 3 дни. Аз бях 59 кг и бях skinny fat. Имах коремче, ръцете ми бяха такива. Сега ако ме тренираш, какво би ми предписал? Да порасна малко, е така като тебе да стане. Да не си сменяш програмата през месец. Това е първото нещо. Да. След това? Константен бълк. Първо пермабълк, второ всъщност не бих ти дал правиш клек и мъртво тяга. Бих дал правиш доста повече изолиращи. Да, изолиращи, където можеш да стигнеш до откъс много по-лесно. Безопасно, защото ти на клек, ако тренеш да правиш една серия до откъс. Квадрицепс същия, особено тебе, лимитиращия фактор точно никога. А и нервната система... Нервната система ще даде багажа преди ти цялостно да, смисъл, мускулите да фалират. А реално, ако искаш да качваш мускулна маса, не че са лоши упражнения, супер са. Ето че аз ги правя, но там по-скоро е да си вдигнеш силовия бейслайн и после да го вкараш като трансфер към други упражнения. Той ти предпочиташ до отказ да си тренираш, нали? Ми зависи, не всяка серия, но със сигурност да, ако искам да подобря формата, защото аз трудно ще я надградя, но да си върна по-добрата форма, със сигурност трябва да се тискам по-често до отказ. И съответно другото нещо е, бих ти дал да правиш по-малко обем, тренирочен, да, обаче не съм се раздадеш като хората, в смисъл наистина да е, да не ти е свежо като си тръгнеш от залата. Това е супер цел за хората, с които ние работим, които не са професионалисти, обаче хора, които искат да пораснат, тренировката не е за удоволствие толкова много. Защото той ме попита каква е разликата между мен и него, защото сме една възраст. Аз реално, като си в пубертета, буквално си на безплатен зоб. Значи хормоните ти си все едно да си вкарваш външни. И тогава не ти оферта да си в дефицит и аз се блъсках с калории. Просто да, ставаш леко дебел. А в дългосрочен план? Да, много добре си го направил. Мисля, наистина много добър план. Супа се! Е, това е желание за трениране, брат. Ево, Ланики. Много релефен е за направа. Само гърба трябва да си покажа. Задай му, бат, Венци, и ти си. И ще спреш да мислиш за зоб, Венци. Аз не съм го правил това упражнение, между другото. Винаги си правя... Аз му намекнах с облекалната, но той каза, че така тръгвали слуховете. Влизам с облекалната, има преди 20 човека и никой нищо да казва, се такъв. И какво, как е навара? Те, нали го гледат, познават го кой е. Ама всеки, нали, такъв се държи мъжки. Дай пендалум, Венци. Това не съм го правил. Ако не обърни на тя, какво? Ръга ни е, а така. Малко тего. Ти направиш 100 кила, ли бе, човек? Да бе. Добре. Айде бе, Джорджи. Айде малко те предизвикам. Аз мога, въпросът е дали другите ще могат. Аз знам, че можеш. Тук така не се прави бизнес на милиони. Ако нямаше тоя майндсет от фитнеса, нямаше си тук. Кой, аз ли? Да. Е, давай. Не, обаче бацето е много силен за натурален. Е, няма се излагаме са. Аз така като най-малкият ютубър, трябва да поне с килата да компенсирам. Всъщност между теб и Сашо сте... Кой това? Кой има повече последователи в YouTube? Чакай, аз съм с никаква стойност, а не е мое. Там със съвсем олигопена. Те какво те ползват, кали? На заплата си там. Аз съм употребен.
Дай, момче. Бой! Фазо обръща. За суплестия топ. Да го дигаш от земята. Аз не мога да се пробвам. 11-ка от мене. Го дърпаш. Бой! Тежи чек ли си? Не, да го знаеш от него. После ползинг ще правим ли? Ще правим, бе. Ще има естетик. Естетик венци. Жоржи, давай! Идваш ли? Почваме. Айде. Бой! Не му се занимава. Ти гледаш по-далече от откъс, че и утре ще тренираш ли? Ти утре... О, да. Ще направя едни баници. Аз всеки път тренирам ръце с хора. Сам да ги правя никога. Аз съм тренирал ръце от сума време. Ти като цяло не си тренирал от сума време? Така, ама ръце от по-сума. 2-3 месеца не бях тренирал във фитнес. Човек на клипа се стан как се проснал там е така. Еми той трябваше да има скандал са. Чакъров да е нацепен и аз да съм чичал му. Пак добре, че успях да взема думата, че там е трудна работа. Има предупреди добре. Чойте да загребе първо аз, че малко изтинах. Ей, Виктор, какви сте работи са, бе? Е, аз трябва да тренирам, нищо че чекирики. Имаш и фитили. Ей, сега ще ти взема. Държа да се отбележи, че ме базикат тук, ама аз направих 11 100 кила, не 6. Аз направих 10. Сега ще направя 6. Шестица ли гоним? Айде, ще пробвам и аз 6. Е, ще пробваш? Няма къде ходиш. За да изглеждаш млад, трябва да правиш това, което правят по-младите от тебе. Ти си първият, който ще ги по-добавиш. Има ли код тук? Да, Георги 10, естествено. Георги 10, задължително. Аз съм ги ползвал. Сега ще направим ревю. Дай 20 лева, ще ги изкарам златни. Ай, 30 лева. Е, да измислим нещо за пакет на оферта. Ай, ти ли ще ги ползваш? Мога се окажа, че без тия фитили не мога да дигна штангата. По принцип има смисъл. Обаче Венци види, че някой прави лежанка и директно ти е там. Кое е това животно? Виктор Таско. Топ! Дай, предостата да ме опуснеш от друго място. Топ! Още едно? Не, ще да стане вече много... От тия фитили са много удобни. Не, удобни са. Георги 10. Определено бих си купил такива. Кефи ме, защото е тук има е такова грапаво да не ти се използват. Е, да бе, това е хубаво. И е гумирано, да. То мисля, че вече не се продават. Еми, кой ел, пичове, прецакахте се. Не знам, ако се продават, може да си поръчите, но мисля, че не. Така, сега ви работата първа, нали? Сега паете макса. Да. 77,5. Никога викам да теглиме чоп, кой да почне. Единият от нас ще има преднина да знае колко е направил другия. Добре, беше по-част начин. Да те паза ли? Не, по-скоро заложи колко повторения ще направя, да е по-интересно. Аз мисля, ти ще направиш 15. Ти ще направиш 20. Тоест трябва да правя 25, това искаш ли кажеш. Аз ще пазя за всеки случай, защото за първи път правя лежанкстър. Защото мога да решиш да се изпържиш напълно. 23. Следващ теж да е фел 100%. Обаче стига фанана някъде е тук, доста широк. Скъсяваш дистанция. Ще пробвам и аз така. Малко читвам, но иначе нямам шанс срещу Венци. Чай ти, колко очакваш да ги дигна? Между 15 и 18. Се постара. И ти кара минус 1, защото на 12 не направи пауза. Да. Колко е моето тегло? 87,5. 25. Аре, победител. Айде са, някакви надъхващи слова или не ще правим вече на харта? Цецо, айде, аз ще пазим. Не, не, той си там. Айде, иди го пази, айде, иди там го пази, иди. Нали знаеш приказката? Салам, той си там. Иди го пази да изкараме тъмнел. Ще ви викам после в моят канал да го правите гледане тогава. В това ще правим тяга. Ще ви еба. В моят канал ще пием ракия. Ти нали я беше спрял? И Виктор, викам му. Почерпи едно шише, дето те докарах, то ми донесе 5 литра. В Кюстендил сме така, бат. На врагове си даваме повече. Давай. Без фитили. Дай. Окей, 5 стигат. Е, това е приятел. Има сила за повече, ама не иска да ме... Аз нали съм комплексал, че реши да направя 6. Букуджето. Предпочитам ти няк. Аз може да стига направя лек екстензия, докато почивам. Ай, я ще го. Ау! Ба! Ужас! Тал то тип! Мен пък тези машини ме кефят най-много. Що? Защото другите, обикновено лост идва само от едната страна и те винаги са леко накриво и десния крак винаги работи повече при мене поне. Ама виж как има асиметрия тук. Странно, нали? Аз по принцип си имам асиметрия, ама това... Ама това така е по-добре. Да, защото горе трябва да заключиш доста здраво коляното става. Охо! Аз имам контузия тук явно. По-скоро хип флексор, еректус меморис с ти по-зрея на този крак. Е, затова ти имаш и не се годни, защото по някакъв път виждаш къде ти е дефицита. Аз тия 25-ти не знам дали ще ги дигна. Би трябвало. Ще ги дигнеш, бе. Човек, който прави рама напред с 180, това не може да го спре. Той е най-симетричен. За сега, да. Събуди се, бе.
Чакай малко. Бизнес неща ли уговаряш? Не точно. Джорджи, знаеш какво се сещам, бро? Що не снимаш вече Red Pill такива работи? Какво стана там? Да не се проми вече това като... Не. По-скоро за момента не си заслужал към усилия и печал. Да. Както това е. Защото аз знаеш какво виждам? Че масово хората, които следват Red Pill, не могат сванат идеята. Да, знам. И стават много по-объркани от колко са били преди това. Стават едни такива... Кой има да не спаща? Ще скарвай повече пари и тренирай залата. Да, ама те примерно се хващат за унижавай си и приятелката, пренебрегва я да не... Да бе, аз това не съм го казвал се. Да бе, гледам нали то Андрю Тейт къде е, да. Нали като му пуснат някое клипче, то е много често някаква извадка, която да е супер скандална. Примерно пича казва бла-бла-бла и после има да речеме е такъв контекст, който описва цялата ситуация, ама това е изрязано. Е, те и с там бяха направили така. И отказ от подкаста му с Никва Стойност, че не спира на дебели жени, това реално вие това обсъдихте в твоя канал. Не да не спираш, а просто да им свиркаш като пресичаш, за да са по-бързи. И така тъкмо ще и стимулираш да горят калории. Така, аре, холма, дай, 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 клаксон, некоя бърза. Не, шегувам се, зай. Пак е нещо. По принцип, според мен е добре да се спира на дебели жени, защото така им даваш възможност да спортуват и да се движат повече. И по този начин могат да влязат в по-добра форма. Примерно, мене винаги ми е било яд, като видим някоя момиче с красиви черти у лицето, брат, и да е, е така, брат. Снимки в Tinder само на лицето. Това винаги е лош сигнал. Цецо беше поснало едно. Ожени се за задника и купи цици после. Защото задника малко трудно да се купи, а? Не, стане, имаше друг лав за това, ама... Са, нали... Да не му крадеме лафовете на момчето. Ами, такова тип, според това, където си забелязал, нали, през годините, повечето хора, дето работиш с тях с, нали, треньорски услуги, какво имат за цел? Просто да отслабнат. Защото по-младите, да кажем, по-възрастните, да, най-вероятно искат да отслабнат. Не, почистък иска да изглежда по-добре. Ама имат ли някакви нереалистични очаквания повече? Да, в началото. Само че нашата роля като треньори, и бих казал, че това е най-важната задача и става преди да работиш с някой, е да поставиш реалистични очаквания. Защото се случва много хора, които се чуваме, аз питам какви сте целите, и той каза, нищо особено. Искам да изглеждам по-добре. И аз казвам, добре, какво е по-добре за теб? Той каза, 110 кила с преса. Показвали ли си ти някой актьор, примерно, от някой филм и да ти кажа, искам да изглеждам като то? Преди... Може и мен да си показали. Преди случваше. Тебе най-многото споменат, между другото. Да. Казват, като Венци, само че малко по-здрав. Той е непостижимо това, натурално. Съгласен съм. Но за актьори от филми много рядко. По-скоро хората, понеже аз ги насочвам много често, им казвам атлетична физика и те са такива, да искам като атлет да изглеждам. Което може да означава много неща, защото тежкоатлетите не са това, което те си мислят. Според мен, зет професионалист няма как да искат физиката на тежък бодибилдър. Повечето искат леко преса и това е. Така, има и такива, които искат. А, искат? Да, но това е, защото си мисля, че е възможно постижимо без зоб. Много важно част е да поставим реалистични очаквания. Защото има хора пък, за които дори да постигнат физика, която за мен би била нормална къмто под средното, е много голямо постижение, защото те нямат гена. Знаеш, има хора, които човек те са на зобът, няма да изглеждат дори като мене. И това е реалността за тях. Обаче това е важно да кажем, окей, това е постижимо за тебе. И ако не те кефи, има други спорта, които могат да ти оставят удоволствие. Без метриката за напредък да е размер или сила, защото те ако нямат BJJ. Ген, на BJJ хора по 65 кг, ако се тренирали достатъчно време, мене и бат Цецо ни правят на нищо. Що ми се струваш нещо все едно, че нямаш пауър, брат? Нямаш живец някакъв. Аз съм така човек, гледам как ти бъдеш. Верно ли? Като имам повече хора и реално мога да се позволя да се отпусна, защото знам, че пак ще стане интересен контент. Да. То... А иначе си окей, okay, защото да, ги гледаш, супер мил човек. Че да. Такова се едно си някакъв. А и аз по принцип, като снимам с хората, не съм свикнал да тренирам. Аха. Ние уж да. Тренираме, ама... Ама уж тренираме, да. Ние само уж почиваме и дрънкаме глупости. И всъщност сега трябва това си е чиста тренировка, човек. Аз обикновено правя 2-3 серии. Е толкова? За бирочето, колко да направи монтажа. Е попадна на грешната двойка. Въпреки че с теб е окей да се тренираш, защото не правиш много такова на обем. Това ми го каза, като прихме и гърди преди. Моята логика е, че по-добре да потренирам по-малко, нали, по-тежко. Да, и отколкото се моря 3 часа в залата. Точно, няма смисъл, брат. Нали, сега, който иска да кейси тук 3 часа, супер. Ама аз харесвам и да играя на PlayStation. Примерно. Той честно казва, нямам търпение за позиране. Мисля, че за първи път, че съм във форма, когато и другите са във форма. Освен теб. Аз след 2-3 месеца ще се... Да. Защото и Сашо е във форма, и Коко е във форма, и Венче е във форма. Ти винаги си във форма. Ти тия химици, бе. Да, нали? Аз август съм във форма, топ. Мега изцепен. Е, ти сега си изчистен, бе, човек? Па, горе-долу. Съм...
някаква прес. Теб краката стоят много венясани, не? Да. Ама си много космясали са. Една мацка на Миша, приятел. И излизам с къси гащета, отивам при тях, вика, о, Вики, Вика, ти си много космат. Викам, Криска, трябва да си хванеш истински мъж, да видиш, защото не съм ги наснал се. Той бат се чу... Ай, добре са, не? Не, аз ще ги махна, но... Тотално извън контрол. Абе, ти ходиш, нали, на лазер, братле, аз ходих 8 пъти на лазер... Те 5 пъти казаха, идиш на лазерна епилация. Ге, почти не ми се махат. После рядки, по принцип имам много руно тук. Не знам, но... При мен ефектът беше направо уникален, честно. Верно? Да. Георги 10 ли беше? Човек, смисъл, виж ми гърба. Я да ви знам. Направо, направо ще към гърба да видиш. Айде, топ шанс са блича. А, много добре, брат. Аз нямам просто ни... Това от дописи има ли? Реква. А? Защото аз вече почнах ето къде имам косми. Се обръсна и, например, за една седмица ставам космясъл. Сега не съм забръщал от 5 дни и виж няма един гласен. Зове, то до 2 месеца нали готов за състезание? Ма готов е, се опуснем. Верно си обаче релефен, не си чак толкова зле. Вече не върви да му викаме шиш. Готов съм да взема прякора за някакво време. Добре, айде да цъкнем нека едностранно и там гледам на паната има хула. Това ли? Да, и така да го напишеш. Той най-младият от нашата група. Вика, че... Аз това наборка видях, ако знаеш. Тук е... може да ти приглуша 4-5 пъти наборки. Сега няма, сега няма. 5-6 сутрешни запознанства. Остава се, тая седалка за какво е това? Абе, те са объркали машината. Не знам кой е правил, ама не е доправил. Джорджи, е така, ще усетиш хубаво бац. Да. Ще направим на тебе, изобщо не си. Грам, грам. Аз те виждам, брат. Аз това викам, това викам от на камерата, такъв чудо си къде се мушна се, за да мога те направят контента и аз да си хода. Що сме години? Е? Не, момчета, вижте са нормални. Детето, сте ли? Да. Всичко наред. Еми, той попива от нас фитнесджия. Това не е много. Не, добре, защото расте. Тук има раменца вече. А, тренира си? Ами не, искам да го запиша на джуджицу, ама проблема е, че е малко, как да кажа, и той е роден за крал. И има творчески несъгласия с треньорите още, трябва малко да порасна. Ще го дадеш, ти имеш го. Да, да. Ти тренираш ли тук, Ники? Не, не, аз си така правя. Няма ли да си ходиш, така ме притесняваш в България, където си. Не трябваше съм тука, са, Ники, ама инсайт инфо получих. Вътрешна информация си тука. Български инсайт инфо. Да, получих вътрешна информация си. Аз гледам видеята и съм примерно с слушалки и жена ми отзад работи и тя. И по едно време нещо се изхилвам, разбира си, защото има базици яко. Тя, какво е това? Нека нищо тук гледам с Виктор, като беше. Другото, аз много му гледах и тяха на цел. Малкото хора, които мога да кажа, че развиват много от храна на Юсун. Сериозно му казвам. Е, голямо признание. Наистина е така, просто не знам защо не му обръщат внимание. Толкова. Защото е много грозен за това. Защото не му личи, майч. Те се ми викат, не ти личи, че тренираш, не знам си какво. Аз тук измятках 126 пъти. Да. Налява също и за 120. То вижда. Затова някои хора действаме елегантно. Залата е с много добра оптическа подредба. Да. Дискотечна атмосфера. Добре, оставаме ви на света. Желая. То ти предполагам този процент, ще опиташ да го задържиш. Не, ще го смъкна. Не, после. Като приключиш всичко, ще опиташ да си задържиш някъде. О, не, няма го държа. Няма смисъл. Трудно ли ти е на това? На този процент? Не ми е трудно, но се контузам повече. Особено като прави джиу-джитсу. И съответно няма смисъл. Освен това, фокусът ми в момента е работа, разрастването на бизнесите, доколкото е възможно. А, вижте, сега тук сме... Събрали сме се по-натуралните така. И аз. Нали, там са по-такива, по-хора на зоб. Аз се разбрах, че си чист като монахиня в момента. Да, аз по-чист не съм бил. На вода от Рилските езера. Аз наскоро даже опитах да стигна до там. Хайде, Джи. Не, аз няма правя. Не, на сериал, не, това ми е много неудобно, човек. Какво да направим? Бицарки нещо? Нещо за ръце, а? Ай, нали утре ще ги правим? А, да. Малко рамо, ако рамо, да. Ай. Няма ли да си разтоварите, бе? Не. Чай, бе, аз си дигам водата само. Дигни дисковете. Искаш да претакаш гошката, разтовари, тя потренира малко, а? Чай да й помогна, момчета. Да, така, за им петичките, браво. Браво, бацеца, браво. Абе, трябва да се помага. Ето. Мерси, Вики. Е, тук мога да правим задно рамо, ето. Да, да. Тъмън се редуваме всички. Момчета, колко имате? И да имате повече, слушате. Малко ръце ми се да припомпа аз.
Ако позираме. О, добре, добре. Ама не, аз не съм се напомпил. Добре, сега ще е в помпа. Сега ще напомпаш. Аз очаквах никаква тренировка, то се получи сигурно най-добрата тренировка с хора, които съм правил някога. Физкултурника така да търди. Много деликатно ме постигнаха да тренирам, човек. Значи едно време, като снимахме подкаст с господин Тасков, и нали това ни беше мотото. Жалки пичове коментират спорта с мускулите. Но Виктор заякна и затова спряхме да снимаме, защото вече не е жалък. Чаква да съм заякнал. Не, той е като гардероб. Той наистина е като гардероб. Кобе, виж, че има някакво... Личи, че има опреса тук. Какво? Я на име. Види, сега ще виж къде стана 90 кила. На тебе? Е, сега да не се изхвърляме. За без да... Ма той Жоржи мога да стане 90 кила на тебе. Къде си взимаш химия на тази физика, моето 90 кила, няма как да е нацепен, нацепен. Аз ще съм 99 човек. Даже ако дигна препаратите, може стана и 102-3. Но обаче той ме кефи, виж, мисля, хем е висок, има мускулна маса. Мате, гигачат, и седи много атлетично. Обаче виж сега, значи висок е, има гена, има сини очи, умен е, това онова. А сините очи какво общо имат? Не, просто че е ударил джакпота се. Тук идва въпроса. Какво му е сбъркано? Що трябва да има нещо сбъркано. Що? Еми трябва да има нещо. Не, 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 не е това, не е това, не е това. Нещо друго ще аз сбъркано. Савията? Може да. Един приятел сега, защото нали бях в Ардино на сватба и ми вика, братле, ако ти предложат родопски калмари, не яш. Ей, викам, какво е това? Това от Разград. Супер, топчето. Представи си калмарите, нали ги знаеш как изглеждат калмарите? А нали знаеш, че мюсюлманите се обрязват? Супер, топчето. Викаме, яш родопски калмари. Според мен ти верваш имаш нещо много сбъркано, често. Не знам, просто личният ми опит сочи към това. Не, гранцеш имаш някакъв изкривен фетиш или нещо е такова. Ама това е друго. Падаш ли си по стъпалца? Мишници нещо, сигурен си? Аз примерно се забавлявам като дразна хора в интернет. Да, той между другото е професионален трол от далечната 2016. Значи на мене ми е много забавно, като някой се тригъра, не разбираш. Сега между другото аз искам нали, да вметна нещо. Това, което казах за мюсюлманите, да не ми се обиди някой, просто си е шега да знае. Не, бе, то това е вица, нали смисъл, да. То не е... Аз не съм си го измислил, на мен ми го каза. Знаете ли го, това вица, той ни свършил за 2 минути, жена му вика, скъпи, имаш проблем. Той е погледнал и казал, не, ти имаш проблем. Да, ева така е. По принцип. Аз свърших. Е, аре верно един трапец. Яре, добре. Да боднем. Така един позинг всички. Ние че не сме Avengers. Мате, това ще е най-тегавият позинг в живота ми, разбираш. По боксерки всичките. Аз съм на патладжани днес. На тамаджани. Да, се редуваме тука, ако искаш. А? На Инстаграм. А, ай. Тука май Ники е правил, защото гледам, че 15 ки е сложи. После си има его тоя как засови за мене, избега после в Англия да е далече. Нема смее да дойде другия път. Какво правят другите? Топец. Те си направиха пропър тренировка за гръб. Георги не е тренирал толкова никога, вярвай ми. Той даже се изненава, защото очакваше да е чекира тренировка, а стана много добра. Ако беше дошъл Стан, може би нямаше да остане ефирно време за никого. Както са две камери, първо, и двете шляха се към него. И второ никой нямаше да успее да направи тренировка. Да, така че Стан... Стара много забавен, аз не знам, защо хейт хората. Реално, според мен е най-лесен за хейт. Да, ама който не го взима на сериозно и знае, че се базика, се пръска от смях и много ма забавен. Защото ако... сигурно са най-лесен. Ако имаше чек-лист за кого да хейтиш, провинция, не знам си какво, много си е повярвал и всичките чекбоксове са чекнати и има най-лесно да го хейтат. Но то аз влизам в това. И аз съм от провинцията и аз може да си кажа, че много съм си повярвал. Значи има нещо друго. Може би пукането на колата. Това ти липсва. Очилата. Само, че понеже те софтбокса, които ни светят и мен почва да ми товарят очите, че почва аз от време да нося очила, защото наистина много се претоварят. И пак няма да получиш тоя хейт. Не. Натурално му идва на него. Това е неговата благородна мисия да тяма ли към тя? Убива хейта. Още една ще направя. И ще включи в тяхта тренировка, ако не са свършили още. Той венци вече избяга, стана му скучно. Не, според мен, ако просто се изпилиш човек, тялото ще ти изглежда много добре. Не, аз съм се нацепвал и изглежда много добре, ама... Да, пилиш се, обезкосмяваш се и ти си нов човек. Как ще привличам определен контингент? Ето казвам ти, привличам определен контингент. И Венци се появява. Говореше, че няма се обезкосмява да мое мъжете да си падат по неговите косми и ти дойде. Как си толкова късмат тук, човек? На ръцете. И ти имаш косми, просто си възможно. Да, аз имам. Ама и не тук много ми растат на пръстите. Да, и мен е малко е така. Да. Косми по-руси.
Я ще направя една серия тук. Давай, момче. Смело, Адвенчер. Абе, аз това не мога да игна за тяга, бе. Айде, бе, бро. Дай отгоре го фани, бе. Отгоре или отгоре? По-лесно, да. Айде. Дай, Венци, дай. Оп, пръш. Дай. Още едно и ме биеш. Брутален трапец направи, Венци. Давай. То това е, че аз с вас не мога да тренирам. Вие като стоите тия неща, то и аз не мога да дигам това. Ма ти, ако те викнем да тренираш, ти ще ги разтоварваш само и ще ги редиш. Да мъкнем по къщи на теб. Това мога познавате пауър лифта. Даже ми е малко гера, трябваше с цял сак. Да. Абе, Вик, ти правиш ли кардио, между другото? Не, Венци, сега не. Защото аз мислих някой така е тук от вас да... За 5 минутки на колелото да видим кой така ще издържи за по-дълга дистанция. Ама, предизвика, че? Е, смешник. Е, смешник. Си да изпапкам. Защото, нали, тук тежестите, разбираш ли? Да, да. Сега не е честно, ти си на зоб. А па на колелцето, кардио, 5 минути на максимална скорост. Сега не съм си с обувките. Е, сега оправдание. Не съм се подготвил. Аз ще помогна с тежестите да не се мориш. О, Судори, какво правите? Слушах, мама. Верно ли бе? Да, вие? Аз така му и да ви се включа в вашата тренировка. Еми ела, то само аз и ти май ще тренираме. Айде, какво ще правим? Добре, са? Нищо. Слушах, предизвикателство. 5 минути е така, ако се качиме, нали, на колелцето. Видим кой ще измине по-дълга дистанция. Със сигурност няма съм аз. По-скоро дай да направим един шпагат, да те раздвижа с мобилите неща. Айде, дали ще направиш шпагат? Не, няма да направиш шпагат. Абе, какво правим сега? Ползинг. Трябва да позираме сега. Дойде и тази част. Кой искаш да направим да бързо ползинг от тогава първо? То ще трябва да се отстраните от мене, че аз не знам, ще влезе ли тогава кадър. Трябва, аз няма да позирам, че гледам на колко нещата е саме помоли. Абе, бе. Ти има туалетно. А така, ти е максимално отрековано на това, ще да пусне на вода, между Венци, между другото, ама ще го изчакам да дойде да е тук, като го кажа това. Много ми прилича на тия пичове, ето, нали, от порнофилмите. Дете са така по-малки и невръсни и предашат най-тегавите мадами. Имат най-големи мадами. Мисля такъв, нали, гледаш го, хъката, мъката, ама маските са нон-стоп канал. То, Цецо, брат, ти колко си изгледал, бе, мръсник? Не съм. Бъчички помпат само ние с бацето стоим такия. Аз ще отнеса и бабките и без това, смисъл какво мога. Как го приел? Аз как се смях на видеото на твоя канал, стан се съблича някаква романтична музика, ти бата към човек. Той Венци къде отиде? Никола е свършил работа. Виж как тактично са се разбали и след да не са двамата заедно. Его е! Дай гърдите. Венци, разправям тук на хората, че нали така изгледаш един по-стеснителничък, обаче според мен си е и Stone Face и си мега такъв подъл с мадамите. Дали? Няма милост там. Точно като тия от филмите за възрастни, дето, нали, степса, ножки ми... Да, скриво. Точно преди да дойдем, той ми разказва една история, точно така, как... Там ще малко всичко мазало. Виж той откъде ми разказва. Да, а то не е много за попал. Да. Си лапи ме, нали? Отключваме се. Ей, специално за моя брат Кемал Стои Даре. Ай, танцувай пак! Не, давай. Що още съм най-изчистен? Не, Никола, по-чистен. Абе, като се гледам в огледалото, не съм чак толкова зле, аре. Ела, как се фана, да? Еми, ще трябва да се гушпи. То Венци като дойде с крисички. Аз ще дойда тук при вас натурални, то Венци. Ето сега, бе. А че ме заболя коремото. Ще ти колко продължава. Да. Да, Никола няма спре. Ти обаче, верно бая си изпилил, човек. Я да се сръвна с него. Двамата натуралки. Венци и Чича му позират. Обаче ти кога е твърдо решен да покажеш всичко. Супер фокусиран. Няма въпрос. Венци, ай до него да е. Покажи краката. Аре, покажи ми бедро. Ай, я ще ги покажа. Ай. Не, ай. Отпали гаш. Виж как се приготвил да сваля той. Не, не, няма шанс. Ето го, готов е. Айде, айде. Виж да не се излагат сами. А, интересно, я чакай. Кемал! Сори, бере! Аз съм от космите! Ох, не мога! Това, ако Стан беше тук, никой нямаше да влезе в кана. Ако Стан трябваше да дойде и той, ще вземе още един оператор. Само за него. Това ще стане много скандал. Само за него, да. Събирането на Авенджерите, кое е Станос? Станос ще е после. Добре ми, Ники кой е? Повече му отия да е Танос. Как бе, това краля? Е, Ники е много добър. А кой е Антман? Венци Зисов. Аз съм Тор. На височина го докарваш. Понекога съм много тъп, да. Стан ще е Тони Старк, е. И защо? Той е интелигентен Тони Старк, по принцип. Е, ама Стан има хубава кола, като Тони Старк. Айде, тръгаме, ай. Ай, че трябва да се ходи на бар.